Една от основните причини за мен, поради която ни избегнахме италианския сценарий пролета, беше точно факта, че от януари, края на януари, училищата ни бяха затворени. Две грипни ваканции една след друга, а по мои спомени беше точно края на януари първата грипна. И веднага след това обявено извънредно положение, много месеци училищата бяха затворени. И това е единствения фактор, най-сериозният според мен, поради тази причина не се разпространи вируса, както в много други държави. Техните училища, какво ще потвърди моето изказване. И последното проучване, което е много мащабно, 3-месечно върху всички щати в Америка, учени, анализатори са стигнали до заключението, че благодарение на това, че са затворили март месец училищата, те са избегнали зараза на над 1 300 000 и потенциална евентуална смърт при над 40 000 души, което е много сериозна разлика. Проучването го има, широко достъпно е, който иска може да се запознае с него, но това са факти. А при нас бяхме отличници, точно поради причината, че децата не бяха в обичайната си среда на контакти. Ако има възможност да е дистанционно обучение пак, във връзка с предметите музика и изобразително изкуство, специално за тези два предмета, мога да кажа, че учителите могат да бъдат изключително иновативни, през камера могат да се задават проекти, децата вкъщи рисуват. Ние даже изобразителното изкуство сме го изнасили навън понякога. Тоест, то не е свързано с стандартния час в училище, учебника, нещо да се нарисува. При тези два предмета има пълна свобода да се мисли извън кутията, извън рамките. Физкултурата е малко по-специфично. Няма как да живеем както преди. Това е невъзможно. Скоро няма да има ваксина, вирусът те първа ще е сред нас, те първо ще се разпространява. Трябва да се намери баланс как всички да бъдат първо на първо място защитени и на второ децата да не страдат, както вие казвате, психиката им. Социализацията при тях за мен не е проблем и училището, може би при големите училището основно място, на което се социализират, но при малките деца не е така. Те предпочитат да са за своите приятели в кварталите си, порождените ни канат и свои съученици, но в повечето случаи тяхната социализация е близък контакт на семейство, хора, познати, не техните съученици. При по-големите, само че големите, мисля, че са наясно, че за няколко месеца могат да изчакат с сериозна социализация, да са малко по- въздържани от излизания, нищо фатално няма да стане, ако не изляза с няколко пъти на дискотека. И предвид рисковете, които крие дистанционното обучение и факта, че няма да се социализират, ако ги поставим на кантар, мисля, че няма даже база за сравнение. Относно моделът на доцент Магаров, единственото, което бих коментирала, че има много информация по темата, как антитела не се развиват при голям процент от хората, което също е рисковано във връзка с бъдеща ваксина, създаването на такава. Има много проучвания, научни, на сериозни учени, световни имена, които казват точно обратното на теста на доцент Мангаров. Стаден имунитет при този нов РНК вирус, не съм експерт, но е почти невъзможно постижимо. Много държим в най-кратък срок, ако е възможно, да се състои такава среща с наши представители, които просто да разговарят какви са рисковете. Искаме да чуем как МОН заявява твърдо, че училищната среда и на база на какви проучвани изследвания училищната среда ще е безопасна за нашите деца, тъй като ние не вярваме, че това е възможно. При положение, че сега от свята казва точно обратното, училището е на второ място в света по заразност. Не знам как да писам смисъл на това място. Инкубатор. Да, точно така. На второ място офисите са на първо. Работната среда е на първо. Тоест, нека не правим така, че да се наложи затварянето на училища, както наблюдаваме в момента, че се случва в чужбина седмица след отварянето. Наша група е против протести, тъй като това също крие риск, въпреки че бихме предприели всички мерки за безопасност. Събирането на много хора на едно място е рисковано.